Добро утро на всички! Започваме да правим нашата серия от клипове. Вижте къде е спалното помещение на моя внук с неговата любима Лиза. Да, тук се спи най-добре. Ето. Ето. Такъв е живота. Тук е топличко. Тук е топличко, навънка е хладничко. Обаче те се прекарват много добре, нали? Лиза? Лиза? Стига си я целувал, бе. Какво се... Гачи ти и любовница. Стига си я целувал. Виж кой е там. Виж. Лизки? Тази сутрин сме станали в 3:30. Днеска е коя дата е? Не 3:30. 2:30 съм станала. 2:30. Днес каква е дата? Не знам. 3, 4, 5. Не знам. 5 август. 5 август 2013 година. И сме станали в... Митко е станал 2:30. И слез надолу и се прави омлет. Пържи си омлет, след това яди и повече не е лягал, само се спи, ама ще трае. Грам не ми се спи. А, не ти ли се спи? Сино, какъв ме прикаш. Айде. Буди светена ще ме. Стига толкова за сега. По-нататък ще продължим.